на трибуните, готов, може би, за поредна победа в черно-бяло. Всички фенове обаче на Берое. Локомотив също с агресия в средата на терена. Бабакар Дион търси подаване. Георги Минчев много хитро пропусна топката. Джовани стреля, спасяване, още един удар. И нова намеса на Родриго Чинели. След добро заставане. Ето и най-добрата ситуация, създадена за Локомотив. Буквално в рамките на две подавания успяха смъртовете да реализират това си свое нападение. Отнета топка в средата на терена на скорост. И всяко едно подобно подаване към него може да бъде много опасно. Може би нещо по-нестандартно опита Джовани. Джани Политино може да нахуе в наказателното поле. Прави го Джани Политино. Търси възможност за подаване. Дали пък не реши и да стреля от този малък ъгъл. Берое от едно странично хвърляне домакините пропуснаха да се организират по-добре в дефанзивен план. И Берое с... и отново Каскардо е за топката. Рикошет, гол за Берое! Изненадващо или не, след почти половин час футбол. Първото попадение пада във вратата на Динко Хоркаш. Ето го отново подаването. Не успяха да играят достатъчно добре с топката футболистите на Локомотива в защита. Георги Минчев се размина с нея. Впоследствие рикошет, който направи топката перфектна за Вини Триполе, а от подобна дистанция, от около 5-6 метра, Вини Триполе просто инстинктивно отправи удар към вратата. Това центриране обаче няма как да бъде успешно и сега възможно за контранападение. Политино, хитро подаване към Вини Триболе. Джовани е в защита, Динко Хоркаш с намеса, която предотвратява второ попадение за Берое. Поле до другото. Визията на Джани Политино, движението на Вини Триболе, завършващият удар на голмайсторът на Берое и намесата на Динко Хоркаш. Да преценява своите действия преди факта, че вече има жълт картон. Стефан Гаврилов продължи топката към Вини Триболе. Мартин Паскалев срещу него, Вини Триболе. Страхотна индивидуална класа. Търси подаване, 2 на 0. Високо вдигнат влак обаче за засада. И почти мигновенно. Твоята емоция. Прекрасна работа свърши Вини Триболе. Пусна подаване, което да бъде достатъчно трудно за пресичане и от Ангел Лясков, и от Куби с един гол разлика. А в този момент пасивът на смърфовете става двоен. Сантьяго Годой. Спрян капитанът на смърфовете. Все пак Оливер Камдем търси подаване към Георги Минчев. Размина се с топката. Първоначално футболист на Берое, след това обаче друг я изчисти в гол удар. Бързат домакините. Късо изпълнение. Топка върната към Ангел Лясков. Той ще раздаде наляво, където е Джовани. Търси възможност за удар. Джовани намери. Получава топката. Не успя да взаимодейства с Георги Минчев. В този момент идва последния съдийски сигнал на първата част. Берое изненадващо да направят пълен обрат. Ще се нуждаят от нещо специално в своето представяне. Начало на втората част без промени. Само част от прякорите, които бяха давани на селекцията на Стора Загорци. След малко за това стреля Георги Минчев. Отново страни от вратата, а не над нея. И тук по-директен стил на изграждане на нападението с вертикални подавания, които Родриго Ачинели застава в близост до своя вратарски ъгъл. Другият ще бъде бранен от стената. Георги Минчев е за топката. Елегантно изпълнение, Греда! Колко близо само пето Георги Минчев да върне Локомотив Пловдив обратно в този матч, независимо че остават броени минути до края му. Един гол за Локомотив щеше да върне надеждите и на феновете, и на футболистите. Ефбет Лига може да има нов лидер. Дълго
подаване. Минчев отклонява топката. Георги Илиев! Димитър Илиев, разбира се, връща Локомотив Пловдив в играта. Е, може би ще има последни секунди на надеждата за Локомотив Пловдив. Ният ласък на своя отбор. Георги Минчев с асистенция към Димитър Илиев. Комбинация, която не веднъж сработваше в минали години, не веднъж сработва и през този сезон. И Локомотив все пак връща едно попадение. Има ли обаче време пред смърфовете? И той праща дълго подаване. Отклонена е топката, Димитър Илиев стреля, спасяване на Чинели. Тук идва последния съдийски сигнал. Тук